сухо пиле и никога повече. Днеска готвим две френски царевични пилета с картофки, които ще направим на сувита с розмаринче, чесънче, а пилетата ще ги готвим в нашия Traeger Timberline от Барбекю Арена. Как са били чесън? Много просто. Горен край, долен край, горния край. Ножа, супер лесно. Слагаме в сувида на 84 градуса за 4 часа. Барбекюто е загряло на 150 градуса, време е да мушим термометъра в пилето и да го слагаме да се готви. Тия грилове много модерни станаха. Полчике, столпер. Картофите са перфектно сготвени на сувида, но ще ги караме малко в барбекюто да хванат малко пушена вода и загар. Какво може да направи чеснови розмарин картофки по-добри? Малко пармезанчи. Мръден топ. Бутчи или гърда? GM10, 10%, Барбекю Арена на избрани артикули и аксесуари.